Ред е да ви разкажа и покажа античен форум, Одеон и антична библиотека на Филипопол. Едни от най-значимите и впечатляващи археологически комплекси, паметници на културата в Пловдив. Те представляват сърцето на обществения, търговски, административен, културен и религиозен живот на древния римски град. Форумният комплекс на Филипопол е най-големият и значим архитектурен комплекс в античният град. Разположен е в самия център на съвременен Пловдив. Одеонът е мястото, където се обсъждала и управлявала градската политика. Библиотеката е била разположена в северната част на форумния комплекс. Историята им съм описал в моята публикация, която очаква всички вас на моя сайт Фотомоменти, връзка, към която ще намерите в коментарите на тази лента.